112 по програмата за развитие на селските райони. Европейски пари за българското село. www.prsr.government.bg. Аз съм дядълчето на чай, готов да натиска цените надолу. Много надолу. Слизай още по-надолу, казах. Това вече са бялски добри цени. Много хубаво крокодилче, бе, мами. Много хубаво крокодилче. Да, крокито. Крокодила Гена. Крокито, мами. Какво прави? Баща ти се каже, че тук няма светлина, ама кой да направи, че те си седна? Ох. Хапа. Мама да помогне малко. Естествено, да видим кой още е тук. Неизменната част. Оп. Какво сега се ядосваш? Айди дай крокито тук пак.